Това не е просто тест. Това не е тестуване на мускулите сами по себе си. Това е цялостна оценка на вашата нервна система. Затова в това видео показвам как чрез провокация нервната система се срива и мускулите също следват тази тенденция. И как човек е безпомощен при това, което нервната система му дава като сигнал, като команда. Дори спортист е възможно да страда от някакви неврологични дисфункции, проявления, които се лекуват много лесно чрез нашата система PDTR. Така че погледнете, загледайте се. Всичко става много финно, много плавно, но никой не може с просто око да забележи това, което ние с това тестуване може да постигнем като резултат. Няма да повярвам да е пак. Сила, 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 сила. Обаче, глухваш, това е така. Глухваш. Изчакваме малко. Нямата система се стабилизира. Дай ръка. Готово. Преди малко, когато болеш, доколко можете да се извъртите? Въобще на тази страна не може да се извърта. Добре. В смисъл, извъртявам се, но с ужасно силна болка в студените. Покажете как се извъртате сега. Това нещо не го можехте преди малко. Не е абсурд. Добре, Сега благодаря. щях да викам. Добре, благодаря. Преди щях да викам. Добре.